Ако този текст може да има някаква генерална теза, тя е, че интелектуалецът никога не може да замине напълно. Може би това до някъде се отнася за всеки радикално заминаващ човек, за всеки емигрант. Но интелектуалецът вербализира, обвързва с мисъл и думи тази невъзможност, като така изнася извън себе си, оголенява я и дава автономност от субективните си преживявания. И по такъв начин превръща естествената свързаност с онова преди, с родното, в обект, който препъва откъсването му. И то никога не може да замине до край. В ситуацията или състоянието, която наричаме изгнание, това е текст на Бродски и използваната от него дума е condition, като в постмодерната ситуация на бита. Но мисля, че става дума повече за състоянието в текста. И така, в ситуацията, която наричаме изгнание, през 1987 година Йосиф Бродски фиксира тази проблематика в фигурата на писателя като, цитирам, ретроспективно и ретроактивно същество. Осъзнавайки съдбата му в този план, като по-лоша, так и цитат по Бродски, от тази на гастарбайтера или обикновения беженец. И дава един много обстоен пример с всякакви беженци от типа на виетнамци, пакистанци, принудени да влязат в коренно друга култура. Включително жители на тези неколни жилища, които се оказват в високотехнологична култура. Но Бродски казва не, за писатели и знания, съдбата в участта все пак е по-тежка, като го обяснява с необходимостта от значимост в новото общество. Така, съдбата му в този план като по-лоша от тази на гастарбайтера или обикновения беженец. Бродски говори за бедата, използва думата плайт на писателя в изгнание и обяснява неудовлетвореността му в едно демократично общество с липсата на онази значимост, която е имал или е можел да има, дори непризнат в проекция, в подреденото тоталитарно общество. Затова според Бродски писателят изгнаник гледа с пренебрежение на положението на преподавател в колеж, лектор, дребен издател, сътрудник на вестници и списания, т.е. най-честите занимания на писателите напуснали родината и заминали по това време 80-те години или дори 70-те в Америка и Европа. Ситуациите на Бродски и Владислав Тодоров са доста различни, въпреки ситуационните сходства между писатели с повече или по-малко основания, мислени като дисиденти от славянски страни, попаднали в Америка и преподаващи литература. Бродски наистина е принуден да се спасява от един политически режим. Тодоров заминава през 90-те години, опитвайки се да си самовнуши или поне да убеди читателите си, тук визирам едно наскоро излязено интервю, че имало от какво да се бяга. Много в описанието приказка за долната земя и интервюто излезе първо, може би преди месец това не бъде, приказка за долната земя, наречена България, в която Владислав Тодоров на въпроса защо заминахте точно през 90-те, нали, кое се налагаше, и той каза, че подозрява какво ще стане сега, виждайки какви са смените политическите на прехода, и заради това за всеки случай е избягал. Но работата е, че в текстовете, особено в по-късните си политически интерпретации, той наистина свръхописва България като негативно място, някак според мен, за да обоснове смисъла на бягството и дисидентската теза в поведението си. Но в описа, така, или поне да убеди читателите си, че има от какво да се бяга. Но в описанието на изгнаническата църква, все едно доколко е автоматична, и в някои от построенията им на Бродски и на Тодоров, изобщо, има преки паралели. Например, темата за неспособността да проговориш и за спасителната сила на проговарянето. Само че ако Бродски описва травмата на статута, за Тодоров травматичната ситуация идва от към родното. За Бродски е по-трудно да престане да бъде руски писател, отколкото да се отдели генерално и завинаги от Русия. За Тодоров голямата криза е свързана с мисъла в България. Докато, както сам твърди, цитат, това с което се занимавам е напълно преносимо и преводимо от Америка в България и отправо. Бродски описва мъчителното мълчание на писатели изгнани, когато трябва да говори за участта си именно на писатели изгнани,
И после изцелението, което ни дава проговарянето и необходимостта от това проговаряне за обществото, защото според Бродски, от думите на писателите, обществата все пак рано или късно стават по-добри. Тодоров в едно скорошно интервю, приказка за долната земя, наречена България, също описва мъчителното мълчание, когато трябва да заговори за България, обаче. Докато останалите пришелци в Америка с въодушевление, по неговите думи разказват за корените си. Той описва и освобождението, когато все пак проговориш и лечителната сила на споделянето на съповедното срамото любимо ненавистник. Друг съществен паралел се проявява по линия на интерпретацията на предното, която и двамата правят. И двамата насочват фигуративно към старозаветния Адам. Тук ще припомня епиграф на Тодоров към Адама комплекс. На този, който издърпа камъка, за да се свлече зипеят, където аз стоях и мълчах. Както и думите, малко по-дълъг цитат обаче. За да се спаси, Адам започна да импрегнира пространството с символи и шифри. Да го зарежда с алегорически устройства, да го кодира, да го пълни с метафори и да въвлича телата в сюжети. Така Адам започнал да строи големия наратив, наречен книгата на живота. Превръщането на стесненото пространство в книга било спасение. В ситуацията, която наричам изгнание, Бродски също свежда времето на писателската участ назад в Адам. Той казва и следното, цитат. Ретроспекцията играе всесилна роля в сравнение с живота на другите хора в неговото на писателя изгнание съществуване. Свръхзастенчвайки неговата реалност и размъквайки бъдещето в нещо по-гъсто от обичайната израз в английския грамотс, което по принцип значи матилка, но иска да кажа, че матилката на писателя винаги е по-наситена от това, което е нормално да бъде. Тоест, че той оплътнява тежките си проекции към миналото и към бъдещето. Модусите на говорене на Бродски и Тодоров доста се различават. Бродски говори с основанията и увереността на обобщаващия разум, а и самата му интелектуално-общественическа дейност, публични лекции, популяризиране на поезия и прочие, му дават основания за това. Сигурно знаете, че той е имал идея антология с американска поезия да бъде поставена както Библия, наред с Библията в хотелите. Тодоров разсъждава колкото решително, толкова и егоцентрично и все пак заключението на двамата има очудващи сходства, които обаче само усилват впечатлението за разлика между двата модела на интелектуалец, който приема изпитанията като законна част от билото на сюжета си и на този, чието движение е склонно неосъзнавано да спре до изпитанието, да се отрази в него и да се върне с упрек. С все така неосъзнавана мотивация към миналото и произхода. Тук ще подчертая, че ако Адамов комплекс наистина е относително стар текст, то приказка за долната земя е съвсем скорошна изповед, която обаче го преповтаря. Ако трябва грубо да обобщя, Тодоров според мен се оказва изразител на една позиция, която, на която Бродски е вече критик. Като учитаме и разликата по работа, аз сравнявам само позициите, защото в случай работа с едно съвременно интервю на Тодоров, а Бродски 96-та година вече не е жив. Вероятно не бих се занимава със сравнението между двамата, ако всъщност не изследва други аналогии, в които горният паралел по силата на съвпаденията се самонастани за баланс. Всъщност първоначалният ми обект беше извлечен само от текстове на български писатели, посткомунистически емигранти. Сравнявайки цинкограф на Владислав Тодоров, човекът изява на Владимир Левски и отвъд световете на Невена Митрополитска. Това е дебютен роман на канадска авторка, чието публикуване се забавя, но аз като редактор съм учела и понеже Пламен ми беше казал, че му липсвала темата Канада, някак си го намесих и него. Но романът не е познат, но е доста типичен наистина роман на израстване. Сравнявайки тези три романа, това, което ме впечатли в трите, много различни помежду си романа, беше прикритият начин на отластване от мястото на произхода, чрез спекулацията на негативизма. България беше станала лошо място за хора, които бяха заминали от нея във времена все пак на отворени възможности. И тримата български автори, само Тодоров се няма да говори публично,
с ангажиращи и съществени генерализации. Но белетристиката и на тримата съдържа сходни механизми на драматизиране на происхода и оттласкване от него. Така се получава своеобразно вторично демонизиране на родното. То бива превърнато в място, в което се изявява. Сякаш за да се обоснове смисълът на изминаването, което представлява по-скоро бягство от индивидуалното порастване, отколкото бягство от обективен кошмар. Затова романът е описващ емиграцията през очите на интелектуалица и като съдбана интелектуалица, често се превръщат в текстове на интелектуалното бягство, запазвайки при това специфичен интелектуален дуализъм, рефлексивна разцепеност. Интелектуалицът никога не е просто емигрант, никога не е само заминал от някъде. Той винаги е по някакъв начин изгнаник и неговия път никога не е еднопосочно движение от едно място към друго място, а е пренасено от точка до точка статично състояние на раздвоение между две или повече родини. Защото състоянието несъразмерно се е разраснало в неговия субект. В някакъв смисъл то го е иззело, защото съзнаването за него е нещо различно в сравнение с другите хора. Защото той никога не може и не иска да скъсва с лошата родина в себе си. Дори нещо повече прави я по-лоша, за да си обясни напускането й. Или да обясни напускането й. Но в този момент тя му става още по-близка, страства се с аза му, както това става с всяка творба. Това не е вече родината, а проекция на субективен аспект. Нози аспект на субекта, който е задвижен неговото радикално заминаване в търсене на самоосветляването си. Връщайки се към трите споменати романа, трябва да уточня, че във всички тях се откриват елементи на билдонс романа, романа на развитието на изграждането. Само че в една променена, накъсана и преподредена перспектива, в която протожанрът се деформира, за да удовлетвори специфични фикционални намерения, които в цинкограф, например, са свръхизискващи, докато в другите два текста, билдонс романът е по-лесно разпознаваем. Ако приемем за типичен това отношение Робинзон и Робинзон, текст на просвещението и за това алегорично ясно, ще видим още по-отчетливо какво интелектуалните билдонс романи изобретяват спрямо модела, проваляйки се следването. Както известно, стожерни мотиви на този жанр са пътите и израстването чрез преодоляване на изпитания по пътя. Разглежданите български образци, пътите и изпитанията, разбира се, са на лице проблематичността и при израстването. То или е бутафорно, или е изкривено. Дори в текста на Митрополитска, който е най-близо до модела на билдонс романа, израстването граничи с добиване внимание за контрол и загуба на човешка нормалност. В основата на тези деформации стои нещо, което ще обобщи като базис на авторова концепция. Концепция извън и над самите романи. И при тримата автори. Концепция, която подменя израстването, умишлено или не, с паническото бягство, търсейки по-сладка мотивация. При това происхода родното автоматично трябва да стане страшно или поне лошо, минало място, а пътят се скъсява и обезначава, става просто къса фактология на преместването. Синтетична проява на този механизъм е негативизираното родно, което работи най-отявлено при Тодор. То в един образ синтезира фабулата «Бягам от лошото място», като при това подменя бавното изграждане по пътя в хипотетичния билдон страна. Както отбелязва Миграни Николчина, промяната, голямата политическа промяна при Тодоров има автоматичен машинен вирусен вид. Кодът някъде се скъсва и криво ляво се пренарежда пряко. Намерението на включените в пренасването му субекти се пренареждат пряко намерението на или въпреки. Значи кодът някъде се... Извинявайте, това е смъкнато дословно, както е писано в култура, така съм го взела, обаче това е в нейните рецензии за цинкограф. Значи кодът някъде се скъсва криво-ляво и се пренарежда пряко намерението на включеното в пренасянето на субекти. Тук ще припомня, че в романа Тодоров пародийно описва промяната като неточно цинкографиран. И още по-пародийно семинара, за който всъщност семинара е понятие на Колчина, в цинкограф той е наречен
Извинявайте, че е спекула. Да, писането на отчети някак много ми се врязва в текста и почти не си го спомням. А всъщност става дума за синтез. И в Еднорозите на революцията Миглена Николчина по съвсем друг начин описва времената на семинарите, т.е. с 80-те години миналия път. Така, значи, в романа Тодоров пародийно описва промяната като неточно цинкографиране и още по-пародийно семинара като нейния епицентър или спекула, както е наречен в текста. По въпроса за семинара Миглена Николчина пише обстойно книгата си Еднорозите на революцията, става дума за кръга синтез, разбира се, и за семинарния дух на 80-те. А по повод реконструкцията на промяната и обяснението, което цинкограф дава на нейната неуспешност, Николчина пише, цитирам, това не е толкова свързано с моя текст, просто ми се стори интересно все пак в контекста. Моето собствено виждане, което Владислав Тодоров познава, е, че режимът ерозира поради един вътрешен конститутивен парадокс. Този режим се гради върху налагането на една критическа теория, марксизма, като дискурсивен монопол, единствено вярно учение. Като резултат за подобен режим, критиката ще е перманентно вътрешно присъщо изкушение, като заедно с това ще е особено опасна, тъй като и най-минималната й проява ще подкопава монопола на езика му. Ето защо тази най-невинна проява на демокрация, гласността, се оказва равносилно на самоубийство за предходния строй. Гласността позволява множение на езиците, което подкопава единствено вярното учение, а с него и строй претен от него. Приех се на тази моя теза, пише Николчина, която другата разглеждам по-подробно в контекста на това, което през 80-те наричахме семинара, тъй като тя е изобилно пародирана и заедно с това вирусологически преформулирана в цинкограф. Участниците в семинара, интелектуалците на 80-те, които въплатиха роенето на езиците, делегитимирало режима, са обрисувани в цинкограф като банда идиоти, чието шеметно смешно теоретично пръщолегане е предимно на езика на теоретичните текстове от онази епоха и на самия Владислав Тодоров. От тази гледна точка това пръщолегане е доста нелогично, а пародията е и автопародия. И сега в заключение ще се върна на Маслова, който избрах за тези разсъждения. Това, с което Далчевото стихотворение повест, припомнено в Маслова на този текст, влиза в разговор с настоящата тема, е, че то дава интровертирания и вариант на описаната ситуация. Него стопанинът остава в къщата, лесно разчетим и за морф на родината, за да упрямоява самотата си. На вратата обаче стои листът със словата «Стопанинът замина за Америка». Т.е. ясно алегоризирано е заминаването с неговата невъзможност, която пък също така ясно е обяснена в текста, чрез безсмислието на пространственото преместване. Нищо не случването, което физиологическата драма на Далчевия лирически персонаж изобщо, която е присъща на неговия лирически персонаж изобщо, или липсата на събитие, както той много прозорливо го нарича от позициите на философския си субстрат, за това неслучване и обявяването на радикалното заминаване за Америка са в драматична, сюжетна и болезнена емоционална противопоставеност. Сякаш надписът е там, за да прикрие невъзможността на заминаването, което разбира се още по-категорично обрича героя на неслучване, затваря херметично кръга на неговото оставане, защото за да бъде поддържан митът за подобно радикално заминаване, незаминалият трябва да остане съвършено скрит, неподвижен в своето оставане. Заминаването на интелектуалеца, на засилено рефлексиращия човек, като че ли носи нещо именно от тези елементи на автоматизиране, които в някаква степен възпрепятстват изживяването на заминаването и пътя, свивайки ги във фигурата на бягството. А самите субекти някак са се запечатали по-талчевски, разказаната от тях история на собственото бягство в словото от Мирдуса за нея. Много ви мисля, че това